толкова качество, но все пак ще стане. Я да го видим сега най-хубавото момченце на света. Абе, я да го видим сега, Сашко. Как лоши е, бе? Що да съм лоши? Сашко, я виж тук, о, какъв си ходих ти. А сега се искате да фана за кръчето тук сега. Хайде къса. Ами да. Ето, Ани носи баничка. Всичко се заснима се. Да, видео правим. Ето, Ани, Бани. Ето я, чакай. Ще снимаме. Ето го, както винаги на по-голяма височина е Влади. Сега не мога да го заснема камерата. Така. Ей, това ще го фанеме, трябва да го фанеме. Така. Ето го. Ей да си хубав, бе, много си хубав. Много, бе. Ой, чика. Кажи. Много готин. Да. Ани нещо реди пак сега тук. Тук сега сме на кафенци, на баничка и на ичица. Закуска. Я да видим тук как ще бъде по-добре. Еми да. Добре, това го пропускам. Добре, окей. Чакай, тук Дави да го гледаме, тук най-много него. Абе, чакай. Абе, джазменче. Ама ето, знам как ти каза, че си джазмен и веднага се обръщаш. Еми да. По-пияно прави, просто мога да му завидят нашите пианисти. А ще с кръчетата сега, с кръчетата. Чакай, закача се. Чакай, кой ще го закача, бе, сега? Еми да. Ей, друго си е това жената. На мен няма да ми даде такива работи да правя. Така, от малки си обичаме жените. Това е сега, какво да правиш? Да, там е. Ама да, добре. Така си го нацелува едно хубаво. Я там ходете двете, да ви. Ето и мама. Идва Яни. Ето и. Да, готина картинка. Дано да стане така. Пай, стига ще му направиш. Ще му изядеш бузите накрая. Кое? Сега пускаме едни обувчици за Сашко, ама сега не искам, не знам къде е зума. А то от тук. Цветята са много готини, дали па не е това? Го зума, бе. Чакай да заснем. Хубавите цветя. Какви са хубави? Нали са маргаритки това, нали се едва? Че аз съм забравил вече. Не съм виждал от 100 години маргаритки. Не, клипче си правя. Ето тук се скрива Ани. Ето Ани. Ето. Айде сега. Клип, здрав клип. Не, тук 4 е много. Чакай само, че натиснах тук много голям зум. Сега го правих. Сега ще му видим обувчиците на Сашко. Какви са ти хубави. Какви си хубави. Ти се кефиш. Ами да. Опа. Чай да го снимам. Видео. Само му правим кетките са. Я да го видим с тати сака. Сега ще му пуснем количката да се смее. Саши! Да. Ама чакай да намаля малко този зум. Секунда, сега ще го правя. Така по-добре. Ето Яни сега тук.
Аз по-скоро спавам. Какво разказвам, все едно никой няма познава. Айде сега много ще ми направи една снимка. Той с баба ще ми направи една снимка. Чакай да взема. Снимам те, да знаеш. Идваш, ето и бабата. Няма как. Бабата на Сашко. Едно видео, хубаво, ето. Айде да, обща снимка. Чакайте едно видео заедно, ето така. Едно такова видео, ето тук сме заедно. Ето, вижте, сте готини. Опа, то някакъв. Супер сте. Ето и